Уважаеми колеги, уважаеми господин Ивко, добре дошли. Студио Дерби, добре дошли, казвам и любезните домакини на най-добрия хотел на Балканите, хотел Анел. 270 дни или 7 месеца. 22 октомври, това е датата, когато вие обявите, че поемате изпълнителната власт в Левски. Спомням си, че тогава на първата така сбирка казахте, нещата са доста тежки, отчаиващи и в касата имам 4000 и нещо лева. След тези 7 месеца или 220 дена, жертвата, която вие направихте, заслужаваше ли си, тъй като всички хора, които ви познават, а вие не сте от вчера в българския футбол, имате успешна адвокатска кариера, адвокатска кантора. 18 години, ако не се лъжа, бяхте член на апелативната комисия в УЕФА. И изведнъж отивате в един разграден двор, или както е казал българина, Байер на Лозе. Заслужаваше ли си всички тези жертви, за да стигнем до тази еуфория на 15 май, купа в витрината на Левски, нещо, което сините запалянковци толкова жадуваха? Да, заслужаваш си. Дори го нямам като жертва. Това е една мисия в моя живот. Време е било явно. Не съм се колебал. Точно два дни ми трябваше. За да се премислят нещата и да видя положението. Не съм казал, че отчаиващо, но положението беше и продължава да е много тежко. Далеч съм от мисълта, че ние можем да се отпуснем, напротив, точно сега е момента за още по-усилена работа, докато си почиват героите с купата, за да можем да подготвим нещата така, че тези успехи да дадат една стабилност и в финансово отношение на клуба, и не само в финансово, и в организационно. Заслужаваше се определено, нито за миг не съм се колебал, да. Тегнеше над мен, да не кажа страха, но ми минаваха и мисли, и дали аз съм човек, който пък ще подпише молба за обявяване в неплатежоспособност на клуба и дали ще се наложи. Сега мога да го призная. Към момента това не стои на дневен ред, но няма и място за кой знае какво успокоение. Празниците свършиха. Само за тези моменти и за това, което направихме през тия 7 месеца и резултатите, пълните стадиони, хората по трибуните и цялата страна, това, което виждам в очите на обикновените хора, на множество, възможността да работиш с човек като Станимир Стоилов. Всички тия неща са безценни в моят живот. Господин Ивков, давате ли си сметка, че клуба е толкова закъсал, тъй като и продължава, аз само искам да припомня думите ви на могилката, вашите и на Наско Сираков, който каза да, нещата са значително по-добре, вие също сега го потвърждавате, но пък задълженията на Левски все още висят като дамоклев меч. През март спряха трансферните права на Левски заради случая с Насир Мохамед. Преди 2-3 седмици тази забрана падна, но все пак има много задължение към футболисти, които все още висят и докъде е стигна Левски с лицензии? Има ли официално черно на бяло от българския футболен съюз, който се казва футболен клуб Левски, има лиценза за следващото место? Считам, че в следващите дни това ще стане. Доколкото имам информация, в момента се разглеждат и от УЕФА молбите, тъй като сме заявили и за участие в УЕФА. Считам, че клубът ще получи лиценз, за мен без никакво съмнение, на база подадените документи и комуникацията в момента. В
това отношение се справихме. Официално не е на лице, но просто го очакваме вече. Работата е свършена в това отношение. Какъв беше другия въпрос? Това е всъщност, дали ще има лице на Слевски и дали висим към някои футболисти, които, чието плащане трябва да бъде извършено до... Не, всички лицензионни задължения са обслужени. Имаме по споразумение около 14-15 хиляди лева, които сега настъпва падежа. И след като отида в клуба, след това интервю съм разпоредил да се качат плащанията. Нямаме нито едно неизпълнено лицензионно задължение. Картинката е абсолютно различна от тази, когато поеха клуба. За тия 7 месеца, заедно с екипа ми, свършихме много работа, къртовска работа, но тя даде плод, даде резултат. И както и тогава заявих, най-важното, най-голямата ми цел, вече в клуба, благодарение изцяло на Станимир Стоилов, или хайде, няма помага да речем, имаме конвертирани футболисти, имаме здрав отбор. Отбор, който според мен в история полусезон беше най-добрия в България. И го доказа. Даже се страхувам, че малко преждевременно дойдоха спортните резултати. Самия Мери каза и го мислихме, че едно класиране в Европа на база на положението, в което поемахме клуба, щеше да е равностойно на една шампионска титла за предишни години. Ние дигнахме много летвата, влязахме в Европа през парадния вход, печелейки в един невероятен спектакъл от към публика, поне ако не от към игра. Матч и купата на България след толкова дълго чакане. Мисля, че нямаме какво повече да желаем в това отношение. Картинката е вече коренно различна. Ние трябва да мислим за стабилизиране на клуба вече цялостно, да, със мисъл за напред, да планираме и да надграждаме. Говорим за планиране и за надграждане, но има едни задължения към НАП, които ту се обслужват, ту не се обслужват и са често спор между запалянковци на основния така враг и конкурент в спорта, разбира се, в България. Тъй като обществената тайна в тези спорове, че едва ли не държавата е майка и мащеха. Майка е за Левски, винаги подхожда по един начин към Левски, а по друг начин към основния конкурент и враг. Изплащаме ли си редовно за да, падежите, които има към НАП? Не. Но. И имаме ли друго споразумение? Не. Имаме такъвщо споразумение, което е до декември тази година, което е въпрос на правни спорове, дали по право е прекратено или не. Във всеки случай, за да лицензираме клуба, ние имаме официален удостоверителен документ от НАП, че към момента няма рискуеми ликвидни такива, които са просрочени. Не обслужваме в последно време, включително аз заварих на обслужване редовно на споразумението, но да ви кажа честно, клишетата обикновено са изтъркани истини, а това клише, което преди малко цитирахте, то дори не е клише, а опорка на хора, които обичат клуба. Истината е, че Левски първо през последните години сега ползва плодовете от това, от малкото, което предишния и собственици са направили за клуба, според мен. Редовното обслужване в предходния период, когато собственик е бил, да речеме, юридическите лица контролирани от господин Бошко, защото той не е бил еднолично собствен. В момента ние не сме изряден платец, но задълженията изключително много са намаляли тогава. От една страна, от друга страна, държавата е добър стопанин, давайки толеранс и подхождайки с разбиране, защото вижда какво се случва в Левски, вижда как този клуб, това, което казахме, се претворява в дела за толкова кратък период, а именно пълен стадион. Показваме на бизнеса какъв могъщ инструмент сме. Все по-засилен интерес, включително от инвеститори и от рекламодатели. Виждат се приходите
и държавата би била много лош стопанин, ако в момента посегне да ликвидира Левски на някакви формални основания. Аз считам, че няма и основания за това. Дали има задължения, разбира се, че имате повечето големи клубове в света, в мащаб имат многократно по-големи задължения от нас. Въпросът е как се обслужват тези задължения, как се договаря, какви са плановете, каква е перспективата за едно предприятие. А вие, според мен, с просто око, без да сте специалисти, виждате, че перспективата пред Левски значително се подобри, да не кажа друга по-сигурна дума. Много ясно, че ще дадеш на длъжника си глътка въздух, за да може да обслужи задълженията, няма да го убиеш. Такава е логиката най-просто. Когато дойдохте и поехте клуба ти и сам каза, че основният двигател и всъщност човека, който обедини Левскарската публика Станимир Стоилов, обявихте, че така отправна точка във вашата работа ще бъде истината, истината и само истината. Няма да споменавам, то е ясно, всъщност имаше и такива напредните, те не са толкова чести, разбира се, ваши сбирки и пресконференции, но в годините, в които беше Васил Божков, така златен дъжд, както обичаме ние журналистите да се изразяваме, имаше на Герена. И след като приключи тази манна небесна, как се движат клубните дела? Тогава си спомням, че имаше 15-25 автомобила, имаше шеф на транспорта, шеф на охраната. Вътре къщичката си ние подредихме ли е господин Ивков, както каза вие и Станимир Стоилов? Разчистихте ли мъртвите души? Разчистихте ли длъжниците, тъй като все още се шушука под сърдинка на Герена, че има хора, които все още карат служебните коли на клуба, има разходи, които не съответстват на, така, на тази финансова рамка, в която ние се опитваме да влезем, говоря вие, като цяло с Наско Сираков и с Станимир Стоилов. Кога ще излезне тази истина? Да се каже, по времето на Спас Русев сме задължени толкова и толкова. По времето на... Там имаше един триумвират. Адвокат Ангелов, Иво Тонев, някакъв човек, който караше мантинери и така нататък. Вече им забравихме имената. Ще излезне ли клуба във ваше лице, да кажем, до това състояние ни доведе Тодор Батков, Спас Русев, той е. Няколко въпрос съдържаха. Да. Започна от това дали сме си разчистили къщичката. Намаля личния състав, аз никой човек няма да нарека мъртва душа. Но хора, които не си знаят точно задачите, не си уплътняват на по-работния ден, няма да бъде толериран техен престой повече, още повече, че час се грижа и да няма това изоставане в възнаграждението. Златен дъж, не знам дали е текал, но тогава клубът не е съществувал в това време на истински пазарен принцип. Тоест, той е бил дотиран от собственика и виждате какво се случва в такива моменти. Тук е ролята на новия проект Левски на Левскарите, за да направим нещо коренно различно за бъдещето на клуба. Той да съществува самостоятелно, гордо, както на терена, така и извън него, за да можем ние да привличаме средства на пазарен принцип. И този процес не е никак лесен. Разбира се, че се търсят подходящи хора. 10-15 човека вече не работят по тези времена в клуба, не са назначени нови на техни места. Направени са съответните структурни промени. Това също е процес. Не мога да кажа, свършихме, разчистихме си къщичката. Не. Имахме много текуща работа, важна, трансфери, изходящи, входящи, преговори с заминаващите си футболисти, така че да не допуснем и да не направим така, че по наше време или след нас, не се знае кога, да се случват нещата, които ние заварихме в клуба, които наистина бяха парни на пръв поглед. Щастлив съм, че можахме да се поизправим. Казах, че няма място за повече празници, че предстои много усилена работа, трябва да се прибавят и умения. Що се касае до истината, да,
Аз не съм лъгал, но признавам, че премълчавам някои истини и не считам, че от мен трябва да се очаква да излизам пред медиите и да казвам абсолютно всичко в детайли, което се случва в клуба. Трябва да има доверие към нас, ние не случай го доказваме, ние случай го виждаме в хората. Още по-трудно е, защото доверието не е веднъж завинаги и за мен това е много ясно. Аз не съм от вчера близо до клуба, разбира се, не съм бил в кухнята и не съм бил толкова надълбоко навътре в нещата. При мен идваха обикновено нещата, когато вече бяха оплескани и когато стигаше до дело. Ако ви прави впечатление, няма нови дела срещу Левски. Много важна е превантивната работа. За сведение, клуба преди се обслужваше от моята кантора, от кантората, обикновено много голяма, не като моята, на собственика и от двама юрисконсулти. Сега клуба юридически се обслужва само от един юрисконсулт и аз оставам след работно време, за да се занимавам и с тази работа в тия 7 месеца. Ние имаме нужда от нови хора, трябва да се огледаме, ще се назначават само качествени хора, които са отдадени на мисията. Левски, колкото и високопарно да звучи, ние имаме нужда от това в момента. Останаха и хората, които в най-трудните моменти показаха, че могат да работят. Дадем възможност на всички, предстоят някои незначителни промени още и това ще бъде процес. Никой не трябва да се успокоява в Левски. Не трябва никога да допускаме това, което се случи с последните дела и плодовете, от които сега ние берем. Да направиш 12 трансфера, които един да не е истински футболист, след това да разтрогнеш така, че да плащаш големи обезщетения. Много трябва да се внимава с тези неща. Те зависят много и от, според мен, от това, кое е начало, защото отгоре надолу върват нещата. Перефразираме една наша поговорка. В това отношение на абсолютно първо пълно разбирателство, без да си говорим единомислие с господин Стоилов. Даже на моменти си сменяме ролите и аз казвам, дай тук да отпуснем малко, защото гоним резултати. Той понякога следи по-стриктно в мен финансовата дисциплина и ангажиментите, които е поел. Преди да стигнем до така древни спорт-технически въпроси, които мисля, че са ясни все пак, но защо толкова страстно вие визирам Наско Сираков, Станимир Стоилов и вие защитавате този проект Левски на левскарите, който в социалните мрежи и сред забалянковците, не само, така се коментира. Опасенията са много различни, аз съм сигурен, че вие сте ги обсъждали, те постоянно се сблъскват, ходите по провинцията, задават ви различни въпроси. Има ли място за опасение, че едва ли не утре, визирам не буквално, това сдружение може да узурпира по някакъв начин властта в Левски? Аз нямам такива опасения, защото познавам познавам от самото начало работата по този проект. Ако се върнем малко назад, това помогна най-много на Левски, заедно с другия стожер, разбира се, генералния спонсор Павел Спет, които винаги се намесват в решаващите моменти и преизпълняват поетите по договори задължения, но в крайна сметка това, което на мен лично ми даваше опора, това, което знаем, без да съм наред в адвоката и на Мари ми даваше опора, е именно любовта на хората към клуба. Ние стартирахме една невероятна кампания Левския вечер, която донесе изключително много приходи на клуба, с които ние обслужихме някои от най-важните лицензионни задължения. Тази кампания обаче, освен финансовите средства, има едно много друго по-важно измерение. Тя стана перманентна. И преди нас е имало такива избици, хората са спасявали клуба си. Докато тук аз виждам вече една стабилност, една ангажираност на хората. Те следят какво пускаме в магазина. Те имаме все повече последователи в социалните мрежи. Тук, примерно, аз правя една критика към мен и моя екип, самокритика, защото ние можехме много повече да развиваме маркетингово, дори за това време,
на хората един уникален продукт, не нещо, което могат навсякъде да прочитат. Да, честност, прозрачност, обаче малко се превърнаха отчетите ни и всичко това, като все едно сме счетоводна къща, а не футболен клуб. Върху всичко това ще изисква много от колегите, които се занимават с тия ресори. Определено не мога да дам много висока оценка. Особено след постигнатото на терена и след еуфорията и пълните стадиони, които си мечтаяхме само преди 6 месеца, когато поехме клуба и които станаха факт, ние вече сме длъжни да осребрим това в добрия смисъл на думата. И нашия таргет, няма какво да крием, най-голям са нашите привърженици. Милионите ни латентни и стотиците хиляди активни привърженици. Ние трябва да ги ангажираме трайно, това става с доверие, а пък те трябва да се почувстват и значени. Всеки един от тях, като влезе в Левски на Левскарите и като плати членски внос, перспективата е в един момент да може да има своя глас, да бъде една капка в морето, може би, от тези, които избират по какъв начин да върви техния любим клуб и как да се ръководи. Така че този проект е същността, сърцевината на всичко. Считам, че ние възвърнахме доверието, леда е тънък, седнаха на една маса враждуващи фракции, враждуващи групи, говорим, обсъждаме заедно и тук аз считам, че и ние, аз като ръководство, с наистина безсънни нощи, нямаше уикенди, изиграхме пък значителна роля да говорим с тия хора честно, да казваме своите идеи, да изслушваме тяхните и за мен това е бъдещето, независимо как ще стартира. И второ, какво, дори да се провали, какво значи да се провали този проект? В крайна сметка хората събират пари, които ще дадат на клуба. Точно това всъщност и най-много задава въпрос. Къде отиват, в коя сметка отиват тези 200 лева за членство в това сдружение? И второ нещо, ясен ли е устава и защо 25 члена могат да бъдат представлявани не човек глас, а да бъдат представлявани от един? Това също постоянно се задава този въпрос. Аз хикс съм запалян, но не искам да ме представлява един човек от нашето селище, нашия град, нашия квартал или нашата махала. Това възможност ли или е задължително условие на 25 човек? В остава им, защото все пак аз не съм организатор, аз съм един от учредителите, но не клуба е създател на това сдружение. Там влизат обаче колко бяха десетки организирани клубове от цялата страна и целта да се даде възможност на неорганизираните, на най-голямата и най-важна част от левскарите, хората от бесарабските българи, хората от Лондон, от Чикаго, от където и да е, от Пазарджик, от западните покрайнини, от Несебър и където искате, да могат да членуват. И когато станат толкова много, че вече до голяма степен да осигуряват бюджета на клуба, те няма къде да бъдат събрани поради формалностите на закона. И затова се налагат правни еквилибристики и колегите са измислили на 25 всичко това. Също това е задължително условие. Това е доколкото знам, след възможност над 1000. Това е възможност. Възможност. Аз не искам да ме представлява мен от моето селище Иван. Аз отивам на събранието лично. Това им казах и аз, че според мен не трябва да е на географски принцип, а е достатъчно група от 25 човека, да има, които удостоверяват, че са членове, да има протокол, с който да е видно, че един ще бъде делегат. Ами иначе няма къде да се съберат на общо събрание да взимат решение. Има реалност в живота. А трябва да имаме и по-голямо доверие, има възможности, извинявам се, забравих да изключа звука си, ще ми направя веднага. Има възможност в крайна сметка да се влияе. Има абсолютно демократичен устав, възможност там и органите ми, има контролен съвет за жалби, сигнали. И освен това, ако съберат наистина на 20 000 човека, коя ще е тази група, да е че да узурпира. Аз не си го представям. Ние българите справо до някъде от историята си, по-близките сме свикнали да търсим конспирацията, да търсим
Малкото това, ако стане, този проект ще загине. Няма да бъде подкрепен и няма да бъде припознат. Но сега да чертаем Апокалипсис, вместо да го подкрепим, не мога да го разбера аз. Защо да не подходим с доверие? Защо да не дадем на привържениците да направят нещо уникално? И вече по друг начин да се организират. Те и така хората купуват от магазина, купуват си членски карти, купуват си малко ли направиха за клуба. Нека да има възможност, има предвидени механизми, да има нещо като регенти да са представляващите, да са обвързани с решенията, които взимат всички 20 000 или 30 000, ако се съберат, а именно електронното гласуване, което така и не се въведе в държавата, въпреки пожелателните разпоредби на изборния кодекс, те най-вероятно ще въведат и това. Тоест на една платформа и този неформален резултат, който иначе съдът няма да признае, да бъде възпроизведен нещо като регентите в Съединените американски щати, не изборите, мълци да знаят сега. Ясно е, че е сложно, но трябва да се подходи с доверие. Аз не виждам никаква заплаха за клуба. Считам, че клубът само може да извлече ползи и арестарите да се чувстват наистина, идвайки на стадион Георги Аспарухов в своя дом. Много се изписа последните две седмици след финала успешния за Левски, а пък казах и Наско Сираков, и вие, и Станимир Стоилов споменавате, че доста така заможни фирми, рекламодатели искат да рекламират в Левски. Докъде е истината, информацията, която беше тиражирана, че собственика на Саутхемптън и на телевизия, която държи телевизионните права, Нова телевизия, имат желание да участват в... да закупат част от акциите на Левски. И има ли други реални фирми, които може да споменят? Има раздвижване. На мен разбираме, ще е още по-голямо. Аз пряко нямах физическата възможност да се занимавам с това, да предлагаме на наши търговски партньори. Има хора за тази част и аз пак казвам, че в маркетингово отношение и в това отношение, търговското го наречем, според мен клубът можеше още повече да се развие и това ще е една от задачите ми за бъдеще, да организирам така екипа, че ние да се възползваме от любовта на хората към клуба си, която показват, и от добрите резултати на терена, които несъмнено ще продължат според мен, гледайки работата на Мари, и считам, че нашия екип в това отношение, ако за повечето други неща давам оценка над 5 по шестобалната система, тук е някъде към четворката. Около четворката. Какво ще има реален интерес? Още е много рано да се говори. Да, има интерес. Дойдоха и пратеници на съответната компания на много високо поставено ниво. Разгледаха стадиона, дойдоха на матча за купата. Ние, разбира се, се стремим към такива инвеститори. Те трябва паралелно с Левски за левскарите да могат да влязат в клуба. С всеки го ще разговаряме. И с по-големи, и с по-малки. Няма нищо реално за момента точно за тази компания, т.е. Няма реални преговори. Стадиона, сектора е една болна тема, която Мари също засегна, че ние трябва да най-скоро време да предприеме стъпки да покриеме сектора. А защо не и останалите? Има ли някакви идеи, има ли клуба, още повече, че в началото на годината, след като беше сформирано новото правителство, имаше някаква среща с министъра на спорта, но тъй като напоследък много се говори, че, а пък и той вчера в едно интервю визира министъра, спомена, че е дал зелена улица, зелена светлина на ЦСКА да започне да се строи стадиона, ако представи всички разрешителни. Разбира се,
да финансира този строеж. Докъде са стигнали нещата с стадион Георгия Спадов? Да, никъде не са стигнали нещата там. Това трябва да е нашия приоритет. Тук ни трябва да е стратегически инвеститор. Също така се надявам на мощна подкрепа за новото сдружение. Ние трябва задължително да изградим козирката, защото иначе рискуваме да загубим това, което имаме. Сега не съм експерт по строителство. Това проблем е заварен. За мен е много една калпава работа в клуба, и то с много големи мащаби. По отношение на държавата очакваме да видим, заявили сме какви са нашите приоритети. Не мога до сега да се похваля, че имаме положителни или пък нито пък да кажа, че имаме някакви отхвърляния на нашите стремежи. Иначе сектор АС има проект, който ще използваме. В момента клубът не може да се финансира този мащабен проект, защото не разполага с необходимите средства. Това, което аз на първо време искам да направя и което считам, че може много по-бързо да се направи, но не знам дали едното не предполага другото, нямаме време да чакаме, да разшириме клубния си магазин, защото той наистина са като шеловете и хората имат голям интерес. Предстои юли месец да пуснем новите екипи. Вярвам, че ще има изключителен интерес. Трябва да предприемем всички стъпки, които сега и в момента да гарантират близките 2-3 месеца на клуба това, което можем да направим. Другото, другите проекти, дори да има интерес по-съществен, трябва да с месеци преговори, всеки сериозен инвеститор ще се запознае с финансово състояние, с перспективи, с бизнес планове и така нататък. Имаме и много скъден екип в клуба по понятни причини. Правим нещата едно по едно и не смея да гледам в много дългосрочна перспектива, но строителството на сектора трябва, така не че той е даденост, да бъде завършено по един или друг начин. Дали държавата ще помогне, което според мен е задължително, като се има предвид колко хора посещават и ще посещават нашите мачове от тук нататък. И като имаме предвид, че все пак това е един обществен феномен, според мен държавата задължително трябва да помогне не само на Левски и на другите клубове, но някой вече помогна. За мен е странно, че на Левски не е помогнало. Ако броиме това някои собственици от някого зависими какво са правили, аз това изобщо не говоря за помощ на държавата. Напротив. Почва подготовката след броени дни. Готов ли е Левски като клуб с тази подготовка, с кои футболисти ще се... Вие като все пак трябва да се разделите. Вече е ясно на тези, които изтичат договор, но има двама човека, които така наречените като играчи или, или хора, които обичат да комърджи, или както и да ги наречем, едва ли. Ще е точно, но има двама футболисти, които са с висящ статут. Вие като изпълнителен директор, докъде стигнахте с... ще останат ли с Левски в Левски, ще бъдат ли помилвани, амнистирани и така нататък? Ако няма добри оферти, ще останат в Левски, както и не каза, аз ви го повтарям, ние подаръци повече няма да правим. Ще търпим известни загуби, но това е в футбола и в бизнеса изобщо, и в живота, понякога губиш, но губейки печелиш. Но в случая ние трябва да покажем ясна позиция, трябва да покажем нулева толерантност към някои неща. Най-малкото, ако щете за пример на новите ни футболисти, ние имаме доста 15-16 годишни момчета, които ще влизат в отбор. Както виждате, ние спечелихме купата с всички мачове, пази вратар, който в момента е на 17 години. Няма как да поемем по друг път, докато клуба спортно-технически, като ръководство на Станимир Стоилов. Аз абсолютно
футболисти сте готови, както каза Станимир Стоилов, в името на Левски да се разделите, ако има достатъчно добра оферта? И има ли хора, които на този етап са непродаваеми? Не мисля, че има непродаваеми, но тук трябва да се отчита, футболистите не са стока. Това е нашия най-голям капитал. Тия момчета спечелиха любовта на хората, имат големи цели, тренират с възможно най-добрия треньор, който е много бижу за нашата страна. И трябва да се взима предвид тяхното мнение, трябва да се анализира възможността им за развитие, тяхната цена към момента, евентуалната им цена след бъдещи успешни игри. Също така пък на други, ако имат нежелание и не са за това ниво и виждаш, че трудно можеш дългосрочно да разчиташ. Аз не виждам за момента такива, но ако се появат. И това е един комплексен анализ, който ние правим заедно, така да се прави си най-вече Станимир Стоилов. И аз гледам да върху да нужна само помощ, защото това има и юридически аспекти, и финансови, освен чисто спортно-технически, но той е човек, който решава с кого да се раздели, кого да наема в крайна сметка. До къде стигна, господин Ивков, проектът втори отбор на Левски, който да се подвизава в югозападната В група? Кой ще му е тренер? Каква ще му е издръжката? Все още всичките предложения в това отношение на нашия клуб са глас в пустиня. Едно е сигурно за момента, че най-вероятно няма от началото на това първенство да има такъв отбор. Тоест отиваме за едно обозримо бъдеще, надявам се. И треньор на отбора ще бъде Лидо Позаков. Демек, няма да стартираме в това първенство, на югозападната Лига. Не мисля, че има готовност в момента чисто нормативно и изобщо да се стартира от това първенство. Това е становището и на Футболния съюз и на Зоналния съвет. Да. Защото четох, че се предвижда увеличаване. Това са теми, на които аз не съм тесен специалист. Да. Станимир дава достатъчно интервюта преди всяка среща. Това по-добре към него да обърнете тези въпроси. Но това е моето виждане, гледайки какво се случва. Не защото ние не искаме, защото не мисля, че има готовност. Още повече паузата ще е по-кратка сега. Питахте ме за подготовката. Подготовката на отбора ще бъде тук в България. Тя няма да е типична подготовка. Ще има специфичен начин, който си зависи изцяло от старши треньори и неговия екип. В отбора ще бъде проведено. Във всички случаи, живи и здрави, ще имаме един още по-боеспособен и още по, как да кажа, класен. Вече повярвам в собствените си възможности. Напоследък се говори за нови попълнения и това е най-така щекотливата тема, най-задаваните въпроси сред сините фен-групи. Вече имаме договори с двама нови футболисти, те бяха представени официално. Тая традиция съм сигурен, че ще продължи, но колко като бройка футболисти са набелязани на този етап и до вас достигнали са документи за водене на преговори официално с нови футболисти? Мога да ви кажа какво си говорихме с Мери преди да излязат на кратък отих, че около 3-4 футболисти общо ще привлечем евентуално. Нищо не е на всяка цена. Ще привлечаме футболисти само които той е проучил и той счита, че имат менталитета и качествата за сегашния Левски Дофи, който вече дигна летвата все пак. Двама вече са факт, друг ще е факт, когато го видите с мен да му подавам и да държим заедно синята фанелка традиционно. За сега всичко е в сферата на предположението. Да, най-вероятно желанието на старшите треньори е да има поне още двама на точно определени позиции, с точно определен профил футболисти, но няма имена. На този етап няма имена. Много се говори и за
телевизионните права, които Левски без съмнение с публиката, която събира на собственици мачове, на собственици, но пак и не само на собственици стадиона, където играе Левски. Смятате ли вие като клуб да поставите въпроса преди старта на новия шампионат пред футболния ни съюз? Тъй като без съмнение паричните знаци като еквивалент на посещаемост не отговарят. Това е много стара тема, много тъвкана. Аз за мен до момента не е била приоритет и ще ви кажа защо. Не защото не трябва да бъде. Това трябва да бъде абсолютен приоритет, защото ние спонсорираме от години. Не от както сме ние. Това не е наша заслуга, но особено сега. Левски спонсорира цялата група. Защото интересът е по-голям сега, каквото и да си говорим, всички го знаем. От друга страна, кой взима това решение? Кой взима го представителите на клубовете. Тоест има очевиден конфликт на интереси. Така е и с договорите за телевизионни права, където се разрови, ще има много интересна полемика. За мен всичко това трябва да се постави отново в подходящия момент. Първо на обсъждане с честни аргументи, без омраза, без предъкания този ли ще ми каже и този пък кой е, че иска, какви са мислите ви, какво. Аз до момента, като се повдигам този въпрос, чувам такива неща, ами да си играят сами тогава. Нали? Според мен трябва лека по лека да започне един процес на убеждаване, един честен разговор с аргументи, а не ако има спор, той да е по материята, а не да е между личности. Не съм оптимист в това отношение, че ще успеем скоро. Много въпроси зададе господин Ивков и за клубната телевизия. Смятате ли да повторите онова, което правихте през зимната подготовка, а именно всички в контроли да бъдат излъчвани? И кога ще оптимизирате и подобрите работата на сайта? Това са също въпроси, които чета в сините FN група. Аз като отправям упреци към дадена част от нашата работа, от работата на моя екип, това е защото за тия 6-7 месеца аз имам възможност да погледна във всяко кътче и доста добре виждам кое върви, кое не върви с исканите темпове и така нататък, но да не се заблуждаваме. Сега аз като казвам, че имаме къде да го развием, аз не мисля, че нашия сайт има по-добър на футболен клуб от нашия сайт и от нашите канали. Просто това е една неразорана целина с оглед потенциала, с който разполага клуба и аз няма да се примиря нито за момент да спрем. Сами аз имам идеи, макар и да би трябвало да съм лоих в тази област, но все пак обиколих свят. Благодарение на футбол, можах да видя любопитен, любознателен съм в това отношение. Ще изискам от маркетинг специалистите, с които работим, и от търговския директор, и от хората от Левски ТВ, много още по-осъзнена работа, но за мен те според мен са най-добрите в България. Така че не приемайте критиката ми, самокритиката, защото аз крайна сметка отговарям за всичко в клуба. Аз съм човек, който еднолично представлява клуба, така че аз нося отговорност. Доказвал съм, че умея да нося отговорност. Виждам къде куцаме, ще изправяме, но направихме много добри неща. Примерно кампанията Левския вечер, според мен е нещо страхотно, което направихме. Това не е само. Все пак тая любов на хората, този ентусиазъм трябва да бъде канализиран, трябва да имат доверие, трябва подходящите събития. За мен шествието на 19 февруари, примерно, беше нещо неописуемо. Това съчетано с добрите игри, с къртовската работа и с уменията на старши треньор, който не е старши треньор, той е главен менеджер на Левски. Истината е, че той рано до рано управляваме клуба цялостно с него и той се занимава от сутрин до вечер и с други неща, не само спортно-технически. Успяхме да направим много, просто има какво да подобряваме и не ни стига времето и трябва да бъдем за следващия период предвид. Защото имаме потенциал. Така че ще подобряваме и приложението трябва да се подобри. Трябва да има това, което
обичат хората, ако трябва да е платено с някаква малка цена, но да им дадеш нещо ново, не там да четат това, което навсякъде четат, например. Друго, различни събития, различни, ако щете, пикантери, хората се радват. Хората си обичат, когато влизат в сайта, ние трябва да можем да отговорим на очакванията и трябва, за съжаление, не ми стига и човешкия потенциал, трябва да различа още хора, може би поне един-двама, за да можем да правим нещата по-добре. А иначе, постигнахме страшно много време, пък да се усмихнем малко. Взехме купа, ще вземем и лиценз. Вече нямаме платена заплата в клуба, като отидахме бяха 4 и просто се хванах за главата, заварих касата с няколко хиляди лева. В момента обслужваме абсолютно всичките си задължения, включително и нелицензионни такива. И те изникват една след друго, идват нови проблеми, така ще бъде още доста време. Няма да се заблуждаваме, поне още една година, каквото и да се случи, освен на клуб, нали... Роман Абрамович, който е без отбор. Да, но виждате какво се случи с Роман Абрамович. Така че... се ориентираме сам. Каква ви е първата задача, която искате да направите от новия сезон, която вие си поставяте? Мисля, че с този въпрос. Така да се ориентираме към приключването, като предполагам, че колегите могат да искат да зададат някой въпрос. Понякога задачите и обстоятелствата ти определят какво да правиш, а не ти. Дългосрочен план, ние трябва да започнем точно това, което ние ме попитахте. Приоритет номер едно трябва да бъде нашия стадион, нашия дом. Няма модерен европейски клуб, който да няма модерно стадионче или стадион, защото това е и средство за запечеляне на пари, за най-сладките пари, тия, които ти даваш продукта, хората идват с любов да си купуват билети. Най-голямото перо и на английските клубове, вижте дали си остават продажбата на билети, абонаменти, карти. Между другото, предстои старта на компанията за абонаменти, карти. Моето желание е да форсирам процеса и да почне към 9-10 юни и това, което ми казват, че имаме така известни технически неща и малко по-късно, но аз съм доста упорит, като си наума нещо и като считам, че е правилно. Така че в средата на юни, да речем, ще бъдат обявени нови цени на билетите. С много усилия ни костваше да не пипнем цените. Знам, че ще търпим и критики на по-взискателните хора и справо, защото ние не подобряваме значително условията, а ще актуализираме цените. Имаше обаче от друга страна натиск към мене, дори да ги дигнем още преди няколко месеца, преди важните матчове, държахме тия цени, но с тази инфлация, с това положение, с сметките за ток, с консумативите ни нямаме друг избор, освен да направим актуализация, която ще оповеста на една от специалните си отчетни пресконференции, които идват. Някакви въпроси, уважаеми колеги, ако имате? Ако ли не, последен въпрос. За какво си мечтаете в клуба? Докъде стигат мечтите ви? За Синя приказка 2 и тази Синя приказка 2 дали е възможна без сериозни инвеститори и то наистина сериозни? Аз напоследък избягвам да мечтая, защото това, което преди 6 месеца ми беше мечта, се превърна в реалност, така че вече си поставяме цели. А какво си мечтаят от екипа ми и другите, не си споделям с тях мечтите и въжделенията. В общи линии ми споделят как си разпределят работния ден, какви задачи са изпълнили, какви считат, че има и какви идеи ще ми дадат в техния ресурс, за мечти да си говорим. Така, честно, един изпълнителен директор по-малко трябва да е мечтател, други са него. Господин Ивко, благодаря ви за участието. От мен Георги Симеонов, студио Дерби, довиждане до следващия път. Благодаря.